Има така. Домода не минава през Бухалци. Има със сигурност. Аз пътувах много. От София. Не. Не знам кой век Аз така разбрах за Враца, Вършец, защото един път ще пътувам. Си утвърдително. БДЖ-то много след обаче на тия автобуса ще трябва да се много. И като погледнах там от Враца, много долу. Викам, майте ще... Тия дико, обичах някога след дико, там изтрихало да музика, МВР, война, не знам какво са били. Но ние понеже не сме такива да ходим и да ни възползваме, даже а са идвали там и те го поканили с интернет да ходи в София в своето време и то не харесва така. Защото в опозиция, защо бе? И се чувстваш за хумора си, да си някакво.